Здравейте! За мен е истинско удоволствие да представя днешната тема и моите днешни гости. Темата е източните бойни изкуства и тяхното влияние върху физическото и психическо здраве на практикуващите. Днес с мен съм поканила ръководството на Кунг-фу Федерацията. Моля да се представите. Започвам. Теймур Джафари, председател на Българска федерация по кунг-фу и тайчи. В настоящето работя като учител по физкултура в държавно училище. По образование имам докторски степен по философията на бойни изкуства. Благодаря ви. Иво Дечев се казвам. Член съм на управителния съвет на организацията. Практикувам си друга дейност. Това ми е хобито. Занимавам се с голяма любов и отдаденост. От колко години се занимавате с източни бойни изкуства? Може би 7 години. Благодаря. Здравейте, казвам се Георги Рачев. Аз съм заместник председател на федерацията. Бивш офицер съм. С бойни изкуства се занимавам повече от 30 години. При господин Джафари, който е мой учител, се занимавам около 18 години. Името ми е Таня Нечева. Аз съм психолог на федерацията и по съвместителство съм спортен съдия, сертифициран, международен, част от федерацията по кунг-фу. Преподавател съм. Удоволствие да работя в екипа на нашата федерация. И така, след представянето на днешните ми гости, искам да кажа следното, че след като тръгнах да се запознавам с темата, видях, че има редица изследвания, които свързват практикуването на източни бойни изкуства с намаляването на нивата на агресия, също така понижаване на тревожността и положително повлияване на депресивните състояния. И като цяло се отразява благоприятно на човешкото здраве. Моят първи въпрос, респективно към гостите, е как редовното практикуване на източни бойни изкуства повлиява физическото здраве на човек? Това е като хранене. Представете, че един индивид не нахрани една седмица. Какво може да се случва? Ослабване, губене на енергия, бавност в абсолютно всичко, даже в мислене. От друга страна, прекалено много хранене, прекалено много изспортуване пак води до нежелателни неща. Но в равновесие, баланс, разбира се, вие може да получавате абсолютно всичко. Сега, какво може да помогне бойни изкуства? Ежедневието. С стреса, който съществува. С ежедневие, който всички живееме. С заеми, който всички имаме. С кредити, който е натрупал върху всеки един български семейство. Сметките, които не са платени. И разни други неща, които в обществото, за съжаление, съществува и ние сме принудени да живеем с тях. Редно е и нормално да търсим отдих. Лично за мен, за нашия екип, за хората, които познавам около мен, бойни изкуства е едни от тези неща. Някои хора може с данци да задоволяват, да търсят баланса там. Тоест това е избягване от всекидневния стрес? Не е само, че избегваме. За нас става като изпарим, като и двубой. Представете, че отивате, плащате сметка. Аз лично не го приемам така. Аз приемам като и двубой. Имам и сметка, трябва да плата. Значи с ежедневна практика ние подготвяме не само ума, не е само тялото. Създавам един навик. Днеска изставам, деня трябва да завърши благоприятно. Няма значение какво отсреща. Аз трябва да намеря баланс в него. И този баланс, понеже съм учител, работя с деца, трябва да прехвърлям пред децата. Да дам нещо след себе си. Аджове след години да ви помня този господин, какво ни е научил. Благодаря на него, неговото обучение, неговия метод или бойното изкуство, което ни е дал, ние успяхме да станем хора. А как точно практикуването на кунг-фу, да кажем, рефлектира върху човешкото тяло, върху здравето като цяло? Вижте, когато умът е спокоен, тялото ще бъде спокойно. А когато тялото е спокойно, живота е спокоен. Така го приемам аз. Извинявайте, че прекъсвам, бях чула една поговорка, че когато
тялото е здраво, човек може да има хиляди проблеми. Но ако тялото е болно, човек има само един проблем. Не е случайно, ние викаме здрав дух е в здраво тяло. Като цяло кунг-футо, то става, практикуващите бойни изкуства като цяло става начин на живот. Това уравновесява духа, изгражда тялото. Балансът е доста добре подчертан в практикуващите. Много по-спокойни хора са, по-спокойно реагират на болка. Не само на болка, на стресови ситуации. Няма такава агресия в хората, които практикуват. Виждаме какво става по пътищата. Практикуващия боен спорт, бойни изкуства, извинявам се, е доста по-обран преди да направи стъпка към някакъв вид агресия. Това е някаква абсолютна крайност. Много повече бариери има пред себе си, защото знае, че може да навреди. Да. Това не е ли част от философията на бойните изкуства, на източните бойни изкуства, не насилието? Избягването на насилието. По възможност избягване на насилието, господин Рачев. Колкото и така приповдигнато да звучи, живота е една борба вечна. И т.е. една битка. И аз смятам, че децата, които учим, техният бъдещ живот той е изтъкан от изпити, където трябва да се доказват. Къде в образованието, къде после в работата, в личния живот. Точно кунг-фу, бойните изкуства им помагат те да преодоляват този стрес от изпитите, защото всеки един спаринг, всяка една изява, всяко състезание, в което участват, това е един изпит за тях и това ги приучава. Още нещо. Прави ли ги по-силни, физически ясно, че стават по-силни, като нагласа, като характер, стават ли по-силни хората, които тренират бойни изкуства, да се справят по-лесно с проблемите, които срещат? По принцип, когато ти физически си здрав и си развит добре, ти започваш да си и психологически добре, което също ти помага да посрещаш всяка трудност леко и да я решаваш успешно за тебе. Нашия психолог, ако може да кажем. Да, когато човек тренира, всичко тръгва от ниво биохимия. При физическите тренировки, фокусирането върху тях, повтарянето непрекъснато на упражненията, всичко това води до производство в организма на ензими и на хормони, които са ендорфини, говорим за тези, които са антагонисти на другите, на хормоните на стреса. И съответно и на тревожността, защото стрес, тревожност така са свързани. И всъщност по този начин те създават друга среда в организма. По друг начин организма започва да вижда света, защото всички да реагира на стресовете, защото всички сме си подвластни на биохимията. И така постепенно, неусетно при трениране, човек започва да става по-уверен. То се завърта един цикъл. Започва да има по-голям контрол, не само над физическите си умения, моторика, фокусиране при изпълнение на упражненията, започва да контролира себе си и емоционално. По-добър баланс, започва една такава стабилност емоционална да придобива човек. Физическата стабилност рефлектира емоционалната. При всички случаи, категорично. Тя пък води до социално спокойствие, до самоувереност, устойчивост
на всякакви предизвикателства. И то просто се така развива и се постига един баланс вътрешен и един комфорт, който се излъчва външно. Да. Аз мога да го потвърдя, защото видях вашите ученици в залата. Зрителите ще успеят да видят част от видеото на тренировката и наистина съм силно впечатлена от тези млади хора. Момичета и момчета наистина сте възпитали превъзходни деца. Аз винаги давам обяснението така. Представете, че дърпате един купол. Той трудно е. Купол е квадратен. Трудно го дърпате. Първата седмица е много трудно. След един месец купол е леко променен. Но след една година все едно дърпате една топка. Вече той затруднява. Вие на вас няма изпрачи. Така прави бойно изкуство. Във всеки едно професионално отношение. Не да тренираш, не е само да съм и здрав. Аз тренирам да имам цел. Този цел е важно. Вече купол е преварен в една топка, вие вървите. Летите. Да, благодаря ви. Според вас, кои са най-отличителните физически ползи от тренирането на източни бойни изкуства? Кои са най-големите плюсове на това да тренира някои източни бойни изкуства? Ако трябва някой да го убедите... Значи, всяко бойно изкуство и кунг-фу в това число успешно развива всички физически качества. Ние наблягаме първоначално на всички деца, новопостъпили, в развитието на техните физически качества, като сила, бързина, издръжливост, ловкост, разтегнатост. Ловкостта и разтегнатостта от своя страна те подобряват и координацията. Баланса, да. Всичко това води до добра техническа подготовка. Техническата подготовка от своя страна пък води до добра психическа подготовка. Всичко това е свързано. В симбиоза, да. Не е само това, самочувствието. И стойката. Самочувствието, увереността в себе си. Абсолютно. И влизате в една... Това са всичко производни неща на трениращите. Аз извинявайте, че ви прекъсвам, но това точно за стойката, което казахте, това е нещо, което веднага се набива в моите очи, когато дойдох във вашата зала. Самите вашите стойки са изправени също на дечицата. Това пак е вследствие от тренировките. Точно, разбира се. Именно, човек с добра стойка ще бъде по-малко атакуван. Да. Когато тялото говори. Именно, тялото вече говори. Аджаба този отсреща ще каже дали да пробваме или не. Той... Когато едно дете тренира, или до човек не е задължително да е дете, дишането му се поправя, ако мога така да се изразя. В смисъл? Това е едно от най-важните неща в организма на човека, да диша правилно. Като се занимава с бойни изкуства, един човек започва да диша правилно. Съответно да му функционира цялото тяло правилно. Първият процес, който е нарушен, който ние си нарушаваме, това е дишането. Факт. Когато практикуваме бойно изкуство, това допринася за правилното дишане. То става несъзнателно. Съответно, когато се развие пък и мускулатурата, стойката става автоматично изправена на човек. Всичко е свързано. А стойката може ли да се подобри в по-късна възраст, да кажем, не като дете? Разбира се. Може. Важното е движението. Като цяло. Господин Рачев. Аз, което мога да добавя, е, че точно движенията, упражненията, които правят, те развиват вътрешните органи, които подпомагат дишането. И затова малко така смешно звучи, когато има разни тренировки, които са точно подишани и в тях няма движение. А в всяко бойно изкуство има такова движение. Именно то развива.
И движението е живот. Ако няма движение, не може да дишате човек. Индивида не може да дише. Сега говорим и специално за бойни изкуства, за кунг-фу. Да, това е наша специалност, това е наша федерация, това е наша академия. Ние милееме и разбира се, че първо ще говорим за него, но аз мога да добавя, че няма лошо бойно изкуство. Да. Всеки едно бойно изкуство е добро. Така. Но сме с различни пътеки. Представете, че това е извор на мъдростта, това са бойните изкуства. Къде отиваме? Ето там отиваме. Също така мога да добавяме, че тук там появяват лоши треньори. Всъщност те не са треньори. Това пренесе така малко лоша реклама към даденото бойно изкуство. Така че лично за мен няма лошо бойно изкуство. Аз лично съм тренирал кунг-фу, тренирал съм теквандо, тренирал съм карате, акидо, тренирал съм джиу-джитсу, кобудо, играл съм дълго години борба. Имах интерес към всички. Да, на 60 почти 2 години съм, когато имам време, отивам, пробвам нещо ново. Да. Така че всички тези неща и свързани с движение. И движението е живот. Вие казвате, че няма лошо бойно изкуство и със сигурност е така, може би по-скоро има лоша насока, в която човек може да тръгне, практикувайки бойно изкуство и осъзнавайки, че може да нарани наистина някой. Така е, за съжаление, последно това е малко като бизнес и стана. Да. Така че да не засегнем тази тема, защото на мен ме боли, когато говорим с тази тема. Но дишането, спокойствието и стойката води един човек до съвършенство. Него мога да атакувате. И моментално се усеща от хората. Присъствието на хората, присъствието на духа, мога да го атакувате с изкалевата, физическо. Да го наранявате. Той ще бъде железо. Той ще бъде стомана. Той ще мине през вас. Да. Меко казвам. Като казахте за бойните изкуства и като видях дечицата, които тренират при вас, има ли подходяща възраст, в която човек може да започне? Аз сега съм на 44 години. Мога ли сега да започна? Страхотна възраст. Аз започвам след това, което видях. Дамата, която видяхте там, минаваше ме и монархата, даваше същия въпрос преди 6-7 месеца, може би. Извиня, че ви прекъсвам смирача. Обаче видяхте първенец. Да. Заед дойде, за да запише сине си, седна, гледа на тренировки като родител, защото това е техното право. Да присъстват на една тренировка, да видят как работим за дечицата. Този тренировки е безплатно. Идват, пробват. Обаче аз виждам, тя първо ще седна на дивана, после леко и стана, гледа и снимаше, върви напред-назад. Може ли аз да пробвам? Пробвайте. Може ли аз да пробвам? Вече 7-8 месеца там. Се пробва. Да, и пробва. И едни от наистина първенци, които идва даже да отколючи залата. Аз така да доверия съм, да. Така, че има ли някаква минимална възраст, в която детенце да започне? Значи... не памперс. Вижте сега. Аз лично смятам, че няма ограничение в това каква трябва да бъде възрастта. Да. Всичко зависи от упоритостта, постоянството на самия човек, който започва. Важното е ти, ако не си развил физическите качества, например едно дете, обикновено за дете е хубаво да започне с някакво бойно изкуство. Ако не е започнал преди това, след 5 годишна възраст и поне до 16-18 години той да тренира това нещо. Защо трябва да тренира бойно изкуство, а не примерно лека атлетика, което също е нещо хубаво, също възпитаващо, също развиващо. Ами защото още в Национална спортна академия, когато учихме, правили сме курсови проекти и там се вижда, че от един удар, най-елементарен удар с крак, колкото и странно да ви звучи, участват абсолютно всички мускули, които има човек. И те се развиват чрез това постоянно движение. Тоест, не е, примерно, не трябва да развиваш, примерно, нещо, да правиш едно упражнение, достатъчно да изпълняваш различни удари, различни техники, това нещо ще те развие. Аз смятам, че когато едно дете се развива, то трябва не само умствено, но трябва и физическо да се развива. И тези неща трябва да вървят ръка за ръка.
Защото ако едното развитие изпреварва другото, води до различни изкривявания. Пак баланса, стигаме до баланса. Ще имат една страхотна основа. Значи и скоро една майка си видяхме, беше дошла да ни покани на едно събитие, което и вчера бяхме на събитието. Вика, сине ми вече от началото учебна година, от миналото учебна година, ходи на гребане в базата на Панчарево. Вика, треньорката я пита, къде тренира това дете, има страхотна основа. Да, ние даваме страхотната основа. Стар на 16-17, понеже имаме вече опит, те летят, ние не можем да задържаме ни сил, те летят. Но отива да се време вършат, викат, господин треньора ми похвали, казваш, имаш страхотна основа. Затова е бойно изкуство. Там вече развиваме всичко. Едно бойно изкуство развива абсолютно всеки една мускулатура. Психоложката ще потвърди, не е само мускулатура. Ние учиме децата да затворят очите, да медитират. Ние накараме децата да лежат на гръб, да релаксират, но в същото време да мислят как играят с затворени очи, формата, виждат във всеки един ъгъл, всеки един удар, всеки едно изпълнение. Това няма да развива ума, разбира се. Ще развива и той ще има страхотно тяло. В тази връзка искам да питам... между ума и моториката. Абсолютно. Моториката и движа по всеки начин. Да питам вас, Таня, тъй като в днешно време много често се говори за агресията сред децата, сред юношите, има ли сте вие случаи с агресивни деца, които са доведени при вас от родителите и вие успявате да канализирате тази агресия в правилния? Да, имали сме такива случаи през годините. Пак казвам, той идва от само себе си, заради дисциплината на най-повърхностно ниво. Първо те се научават на дисциплина, след това започват да осъзнават, че им е полезно, да са стриктни, да си изпълняват упражненията, да си тренират редовно и постепенно, както казахте, влизат си така в режим, в канализиране на емоциите и започва тази агресивна и тя остава в залата. Дори не е и агресия, то се трансформира в енергия, която използват контролирано при спаринг и даже забравят, че са били агресивни. Просто агресията е била компенсиране на някакъв проблем, който при тренировки изчезва, разбира се, защото спокойствието вътрешното, усещането за умение, за сила вътрешна, за това, че контролира самочувствието си, емоциите си, цялостното си поведение, човек, той няма нужда вече от агресия, дори да е мъничък тинейджър. Аз, извинявайте, че ви прекъсвам, наскоро гледах едно интервю на монах, който е от Шаолин, който каза, че насилието и агресията, те идват от страха. А когато си тренираш бойно изкуство, то страха го няма вече. Тоест ти си много центриран. И това го има. Значи, с помощта на бойното изкуство, което тренира човек, се повдига именно този праг на реакция, на агресия, той става по-висок. Освен това, по време на тренировките, по време на спарингите, по време на тежките състезания, човек вижда и се научава какво може да причини, какво може и ответно какви удари получава. Тоест няма двубой, който дори да завърши с победа на единия и двамата винаги имат натъртвания, белези и така нататък. Тоест, много по-лесно е на един нетрениращ, и това го е доказала практиката, да започне такъв конфликт и да действа в него необмислено, докато точно обратно децата или хората, трениращи бойни изкуства, те са много по-здържани. И това е точно казано. Един от първоизточниците на агресия сред децата е прекаленото прекарване на компютър и телефон екранното време. А там се гледа неконтролирано, защото ние нямаме как като родители да контролираме нон-стоп децата. Вече е невъзможно. Гледат много насилие.
гледат неща, които в последствие да ги водят до насилие. Става мода. Да, самото дете става агресивно. Този стрес, който го получават, стрес естествено води до производството на адреналин, само че адреналин не се разходва, пак биохимия. Когато се практикува боен спорт, бойно изкуство, този адреналин се изразходва. Целта на адреналина е да те вкара в кондиция, за да може да се реагира в дадена ситуация. А като си на телефона с палците реагираш, няма как да изразходваш адреналина. Чисто или ако работиш само на компютъра по цял ден, да, точно това път при възрастните имаме възрастни, които практикуват точно този стрес да могат да изкарат от себе си. Прекаленото лесно развали човека. И скоро имахме от учителския синдикат семинар в Албения. Аз участвах и слава на Бога печелих първото място. Как може изкуственият интелект да ни помогне. Той много неща може да ни помогне. Води до прекрасни неща. Но прекалено лесно той става много опасно. Той ни накара да станем чужди един си с друг. Поне така мислим аз. Вече машина взима решение вместо нас. Вече не ходим на срещи. В тази връзка, случва ли се често децата, които тренирате, да идват при вас и като родители, да ви питат за съвети, чисто като приятели дори? Точно Точно това исках да кажа, още когато ти говориш, че в бойните изкуства не случайно треньора не се нарича треньор, а учител. Защото той е духовен наставник. И по принцип в тренировките обръща внимание за всяко едно нещо. Аз, например, с децата беседвам и за това, което се е случило в училище, в дома. Поддържам винаги връзки с родителите, защото целта ни е една и съща. И без тяхното възпитание няма как да се получат нещата. Без тяхната настойчивост, защото децата, нали, те идват, те са запалени от филмите, дай сега ще играем, но те самите не знаят, че пътят е много дълъг, както каза господин Джафари, изисква много упорити тренировки. За жалост, младите поколения не са научени на това. За тях, да се случва, точно така, за тях всичко е както на компютър, всичко е игра, а това не е така. За жалост, оттам идва и цялата агресия, защото много хора не си дават и представа какво следва след едно такова нараняване. Оставете, нали, законодателството, нали, което е самата държава. Как един човек, който е наранил друг, усъкатил го или го, не дай си Боже, да го убие или да причини неговата, дори несъзнателно да стане това нещо или в самозащита, как той ще продължи да живее с това нещо. Аз като военен, който съм участвал в няколко мисии, трябва да ви кажа, че това нещо е много тежко. Вината, да. Независимо, че законодателството ти оправдава от всякъде. Но моралът, който е в човека, възпитанието, това нещо, цял живот ти го напомня това нещо и може да доведе до тежки изкривявания на твоя собствен живот. И затова аз лично ги уча да избягват всяко насилие. Имам доста случаи на ученици, които са попадали в такова насилие и благодарение на тренировките, по физическите тренировки, успешно са избягвали това нещо. Не, една наша ученичка сега, тя голяма завърши, всички знаем, нали? Няма да кажа името и вика: господина, една вече прибирам с метрото, вагон е празен. Отвори се вратата и влиза един човек, гледа наляво, гледа надясно, директно идва седи до мене. Вика, вратите затвориха и той слага ръката на бедрото ми. Когато говориш, тя беше на 15 години. Вика, сетех само за вас. И станах, взех карт срещу човека така. И стои до следващата спирка само така. Вика,
Стигаме до следващия си вика, човек и става по най-бързи начин изнася. И казва, върнах на месото си, ръцете ми търпареха, умирах от страх, какво ще се случи. Но вика, самовладанието ми беше толкова, че аз се възхитих на себе си. Да, постоянството дава сила във всеки едно нещо. Даже срещам на една така легенда. Влиза един ученик, дете на богат човек, нали, бащата накара и вкара в една школа. В древно време искам сина ми да стане боец. Добре, вика майстора, оставете, тръгвате. Той вика, за 3 месеца ще стане ли боец? Вика, не. А за 6 месеца вика, не. Добре, 1 година, вика, честно казано, нищо не става тая. Отиваш ще работиш в кухнята. Как така искам да стана като другите? Викам, ми казах, за нищо не ставаш, почваш от кухнята. Но учителя знае къде е мое мястото. Това и всъщност така метафора го и вкара там в кухнята и почва помощник го това ще работи в кухнята. Не носи това, да носи онова и минава се 3 месеца, той вече забрави за какво е дошъл. Минава един ден, учителя крие него и той носи тънджера гореща вода. С една трашка в гърбе. Той от болка не може да реагира, нито може да изпусне топлата вода, защото ще изгори. И носи топлата вода на маса, обръща и като от човек. Какво прави той? Втория ден носи друго, с една тояшка в главата. Ежедневно учителя накара и заповядва всеки втори, който го вижда и да го бие, да атакува. Минава време, той толкова и става добър, че вече в съня реагира. Това му беше метод, това беше му обучението. Минава и 2 години и вика, ти си готов, майстор, излизаш. Аз не съм почнал тренировките, ти завърши. Да, така че постоянство. Ние сме зависими от това да тренираме. Ако не тренираме, не се чувстваме добре. Не сме се. Ние трябва да тренираме. Тренировки води до спокойствие. Морална гледна точка, психическо, физическо. А когато сме добре, когато сме спокойни, около нас всичко е спокойно. Да, то вие го излъчвате това спокойствие със сигурност. Поведението на един майстор на бойно изкуство няма значение какво е бойно изкуство. Поведението му е победа. Вие може да го атакувате, казах в началото на разговора. Може да има клевета срещу него, може да има и 1000 неща срещу него. Но и стойката му, поведението му победа. Много силен самоконтрол имат хората, които тренират бойни изкуства. Много силен самоконтрол. А този самоконтрол на какво се дължи? На физическата част от тренировките, на дисциплината, на какво точно се дължи този самоконтрол? Комплексно е и се изгражда. Продължително във времето като процес. Тоест не става за 1 месец? Това не е необходимо. Искам да ви питам, тъй като ми направи наистина също много силно впечатление, когато бяхме в залата при вас, с какво уважение идват децата и ви поздравяват? Тук аз винаги съм го казвал и те колегите са го споделили с мен, че най-важно е личният пример. Когато ти тренираш с децата постоянно, ти показваш, че също ти можеш, ти знаеш и самите деца това ги увлича. И оттам идва това уважение. Това, което ти можеш. Може би. Точно така. И издържаността. Ако трябва кавалерството, играеш в спаринг, детето разбира. Колкото да е малък, колкото да е начинаещ, той разбира, че в определен момент ти си го пазил, ти си го пожалил. Не си го ударил, просто си му показал къде са му слабостите. Той това нещо го оценява. И това се превръща в неговото уважение, което сега младите казват респект. Да. Тъй като аз видях, че вашия син практикува заедно с вас, как гледате наистина на личния пример и на модела? Защото в днешно време аз наистина мисля, че в много сфери от живота липсва модел на поведение, особено на подрастващите хора, защото и родителите са много заети с работа, телевизия има предавания, в които не винаги всичко, което виждаме е наистина добро. А вие като родител и като треньор? В моя случай с моето дете, де-факто, той ме доведе в... Така ли? Той е причината, да. Просто първи клас беше детето, когато го записахме при господин Джафари. И в последствие... Едни от родители, които идваше да гледа, да види какво става. И
Може да пробвам. Да, може да пробвам. Ето, пробвам вече. Той е причината да сте. Точно така. Той е причината, той е... Почти всички нашите запознанства, ето неговия син дойде. Да, по същия начин бях и аз преди 18 преди 18 години да запише сина си, може да записваме следващия ден и така. И при нея по същия начин. Нищо не е случило. При мен е малко по-различно. По-различно, но... Аз сама дойдох без дете. Впоследствие идваше с нея. Впоследствие обаче доведох детето си. Исках така, че всички сме... Така 12 години, да. Тренирам. Така сме запознали абсолютно всичко. Едно нещо ни събира. Дълго години моите дъщери тренираха при мен. В залата ви казах, имахме така много хубава история. В Португалия голямата ми дъщеря играе имаше 12 души в категорията. На финала една швейцарка изчупи носа при положение, че играеха лайт. Той по правилник трябва да стане дисквалификация от всяка една гледна точка. Но гледам седите и никой не реагира и тя кърви. Казах, продължава ли тя? Викам, има правилник, има нарушения. Не. Явно има и слаби капиляри тя. Но се е изчупана. И тя треве, нали, болката беше адски силно. Супер силна. Да, успях, нали, викам, тати, просто ми слуши, имай ми доверие, аз ще ти намесвам носа. И вкараха двете носовете, нали, тампони и наместих носа и слагах една голяма лепенка тук. Викам, и влизаш, взимаш мача, и излизаш и влез, кажи кой си, каква си и какво можеш. Крещяха странично, разбира се, и стана първо място. Победата не беше важно. Ако беше изчупил себе си там, и щях да чупи до края на живота. Това беше идеята. И по-малката ми дъщеря имаше 8 противници и стигна и второ ниво. Нали, второ място, но много голямо елитно състезание. Мачовете вървише до 1-2 часа през нощта. Толкова много хора, над 70 държави участваха. Ние като най-малки отбор 6 души. Разбира се, с лични средства. Няма някого да сърдиме, сами сме искали, продължаваме, това ни е пътя. Да, постоянно се води до победа. Победата какво е при нас? Ние сме победили в живота. Няма как да ни мачкат. Могат да правят каквото си искат. Ние стоим и продължаваме да стоим. Това е метафора на бойните изкуства. Нали? Метафора на майстора, метафора на присъствието. Ето това е майстора. Това е учител. Страни, представете, ето толкова много пътеки. Той е родител, той е преводач, той е приятел, той е водач, той е координатор, той е баща. Ние толкова много неща и знаем за нашите деца, които тренират при нас. След това информираме родители гледат, вика, абсолютно, това е моето дете. Окей, ние всички сме родители, децата са едно вкъщи. Именно, децата са едно вкъщи и второ навън, трето в училище. А четвъртото неизвестно даже за нас. Така че горди сме, че сме успяли да изпечелим такава доверие. Минали си хиляди хора през нашите зали за повече от 35 години. Да, имаме опит. Имали сме лоши спомени. На твое за тях. Бойни изкуство дава сила. Силата води до агресия. Ако не мога да контролираш силата, да, ти ставаш агресатор. Не е вината в бойните изкуства. Вината е в теб. И хубаво, че тези хора не изстават. Показват агресията или срещу нас, или срещу себе си, или срещу другите и виждат, че не му е мястото, леко изнася. Лошото е, че след време виждаме в много лоши сърда. Доказано е 100%. В крайна сметка, не случайно самите шаолин монаси и хората, които наистина практикуват източни бойни изкуства, има част от практиките си, които, както вие казахте, които са отдадени на медитация, на себепознание, на себерефлектиране, т.е. не е само чистата сила.